която в Европа тържествува свободната личност. Една империя на изток агонизира. Когато робите в нея не знаят, че са роби. Един е избрал да понесе кръста на своя поробен народ. Стига, стой, Левски! Левски, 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 стига! Сами не се освободим. То, с който ни освободи, той ще и да ни пороби. И не се подлъгвайте, че тези, които държат парите, държат и бъдещето ви. Защото тези пари са ги взели от вас, а вие им се кланяте и ги въздигате. Решено е вече. Или сте с нас и народа. Или ще ви пратим при черните души. Веселин Плачков, Симеон Филипов, Ники Сотиров, Максим Генчев, Ивайло Аспарухов, Стоян Цветков, Горан Гънчев, Деляна Христова, Якуб Бахар, Петю Цеков. В филма Дякон Левски.